Здравейте, приятели! Намираме се в нашия цех. Сега предстои да направим вътрешната мебелировка на бара Термиди Хисар. Сега, проектът е такъв, че клиентът е заложил материал смърч и сега ще ви покажем как се прави и какво ще се получи. Гледайте внимателно. Ето какво направихме до тук. Направихме тези летвички. Така наречените фризове. Тези фризове ще служат за направата на конструкцията на корпуса, плюс конструкцията на вратичките за дадения корпус. Тъй като мебел е предвиден за външен монтаж, т.е. ще бъде под влиянието на метеорологични атмосферни условия, дъжд, мъгла и така нататък, ние трябва да се съобразим с много фактори. Изключително важно е тези мебели да бъдат направени в рамчена конструкция. Даже е задължително. За да запазим естетическия вид на вътрешния мебел спрямо лицето на бара, ще използваме същия материал, от който е направено лицето, за да направим и вътрешната част, т.е. вътрешния мебел. Какво ще използваме? Фрезер, така наречената гарга, за да може да имплантираме тези детайли и да образуваме табла. Сега ще ви покажа как става. Машината е настроена и готова за работа. Ако ви е интересно как се казва тази машина, какво прави, какви са правилата за работа с нея, за безопасност и така нататък, нейният принцип и възможности, които дава, просто напишете в коментарите. Ще направя едно видео за всеки, който се интересува от подобна дейност. Но само да вметна, това е машината, която може всичко. Въпросът е какво въображение имате вие.
Тя позволява абсолютно всичко. Да се залаваме за работа. Какво правим сега? Сега правим сглобката длап и чеп. Чеп с малко чепче. Сега ще ви покажа как става. По принцип, правилата за направата на чеп и по-правилната работа, според мен, се прави на друга машина, не на тази, на която ще ви покажа. Но тя в момента е заета и за да не губим време, аз мога да я направя на всякаква машина. Сега ще ви покажа как се прави чеп на циркуляр. Ето, както виждате, тук съм зарязал, отсякал съм. Този ряз ми е определил дължината на чепа. Вътрешния канал, това се казва нут. Вътрешния канал, нутът, ми е определил дебелината на чепа и спрямо отвора, който трябва да пробие. Ето тук вътре ще определим и ширината на чепа. Да не губим време и да започваме работа. На който му е интересно да разбере какви са правилата за направата на тази сглобка, която сега ще ви покажа, длап с чеп, с малко чепче, да напише в коментара и ще направя специално видео за тази сглобка. Също така ще разкажа и за различните материали. И с кои материали, каква точност трябва да следвате при изработката на чепа и защо. Кои материали позволяват лека неточност на по-малко от 2 мм, разбира се, и за кои материали трябва много да се внимава, когато се изработва тази сглобка, за перфектно пасване на абсолютно всички детайли и изпълнение на операциите по направата на длап и чеп. Ето, това е приспособлението, което направих. Сега ще ви го покажа как работи. Не си правете експерименти без да имате необходимия опит, защото здравето е важно. Пазете здравето си. Ето, показвам как минава през диска. Сега ще го обърна. След като сме изработили детайлите за фризовите, нута, чепа и малкото чепче, сега е време да направим отвори, в които ще влезе чепа и малкото чепче. Това се казва длап. Хора, ще го направим на вертикалните фризове, на вратичките и на рамката на конструкцията на самия корпус. Ето, по този начин влиза.
Но трябва да продължи навътре. Долабът е готов. Чепът леко се зобля с пила или шкурка. Леко ръбчетето така, просто да приемат формата на отвора. И сега ще ви покажа какъв е крайният резултат. Ето. И функцията на малкото чепче. Ето го малкото чепче. Продължаваме напред с сглобяването. В момента работим върху плота на мебела. Това е полиуретаново лепило. Това е липа. Ще ви кажа защо го правим така. Ще ви разкажа всичко за плотовете, за всякакви видови плотове. Но трябва да знаете едно, че дървото е живо, като жив организъм, до момента, в който ни влезе в печката. Всеки един трябва да знае това. И сега тук нагоре ще има една пирамида за бутилки.